Това, което ще ви кажа, звучи като лудост, но го запишете, защото точно така ще се случи. Прошепнала баба Стоянка Иванова през лятото на 1985 година, година преди смъртта си. Ръката й треперела, докато пишела на пожълтялата хартия. След 2025 година хората ще започнат да си спомнят предишните си животи. Първо децата, после възрастните. Ще бъде като светкавица, внезапно, без предупреждение. Хората ще се събудят една сутрин и ще знаят кои са били преди 100, 200, 500 години. Внучката й криела този запис цели 40 години. Но сега през 2024 година го публикува. И светът замръзна. Защото пророчеството вече не са само думи на хартия. През последната година само в България са регистрирани 12 случая, когато хора, деца и възрастни, внезапно си спомнят предишните си животи с толкова точни подробности, че историците потвърждават. Това не може да е случайност. Коя беше баба Стоянка? Какво точно видя тя през 1975 година, че ръката й треперела, докато пишела? И най-важното, защо пророчеството й се сбъдва точно сега, в навечерието на 2025 година? Баба Стоянка Иванова не била обикновена селска лечителка. Тя се родила през 1912 година в село Габрово, в бедно семейство на земеделци. От 7 годишна започнала да вижда неща, които другите не виждали. «Идва баба ми», казвала тя внезапно. И наистина след няколко часа семейството получавало вест, че бабата умряла преди дни в далечно село. «Виждам огън в къщата на съседа», казвала тя. И на следващия ден къщата на съседа изгаряла. Родителите й се плашили от тези дарби, но не можели да направят нищо. На 19 години Стоянка се омъжила за земеделец от същата махала, но бракът не траял дълго. Съпругът й починал от туберкулоза само след 3 години. Тя останала сама, без деца, и се посветила на лекуването на хора. «Научих от баба ми всички билки», разказвала тя по-късно. «Но дарбата да виждам бъдещето, това не ме учи никой. Просто знаех». Тя лекувала с билки, с молитви, с налагане на ръце. Хората идвали при нея от целия край, за болести, за съвети, за пророчества. През 70-те и 80-те години на миналия век баба Стоянка вече била легенда в България. Говорело се, че тя предсказала земетресението от 1977 година, че предсказала смъртта на един важен политик, че предсказала сушата от 1973 година. Но тя никога не говорила открито за тези неща. «Ако кажеш всичко на глас, се променя», обяснявала тя. Бъдещето не е фиксирано. То се променя в зависимост от това, което правим днес. Въпреки това тя водела дневник, тънка тетрадка, в която записвала най-важните си видения. През лятото на 1985 година баба Стоянка повикала внучка си, Мария, и й дала дневника. «Пази го», казала й Сенеш. «Не го показвай на никого, докато не дойде време. Ще разбереш кога». Мария, която тогава била на 23 години, не разбирала защо бабата говори толкова мистериозно. «Какво има в него, бабо?» попитала тя. Старицата се усмихнала тъжно. «Там е това, което ще промени света. Но светът още не е готов. Ще е готов след 40 години». Няколко месеца по-късно баба Стоянка починала. Била на 74 години. Погребението било скромно, дошли само селяните. Мария взела дневника и го сложила в чекмедже, обещавайки да го пази. Цели 4 десетилетия никой не знаел какво е написано в него. Мария се омъжила, родила деца, остаряла. Но не забравила обещанието. И през 2024 година, когато тя самата вече била на 62 години, почувствала, че дошло време. Отворих дневника и прочетох пророчеството. И ми стана студено, разказва Мария. Баба беше написала: след 2025 година хората ще започнат да си спомнят предишните си животи. Първо децата, после възрастните. Ще бъде като светкавица.
Хората ще се събудят една сутрин и ще знаят кои са били преди 100, 200, 500 години. Няма да е дарба за всички, само за тези, които са готови. Душите им са достатъчно зрели, за да си спомнят. Светът ще се промени, защото хората ще разберат. Смъртта не съществува. Ние просто преминаваме от един живот в друг, учейки се на уроци, поправяйки грешки, развивайки се. Как баба Стоянка, обикновена врачка от България, можела да предвиди такова нещо още през 1975 година? И защо точно след 2025 година? Мария публикувала дневника в интернет през февруари 2024 година. Реакцията била експлозивна. Едни казали, че това е измама, други се смели. Поредното пророчество, което никога няма да се сбъдне. Но после започнали да се появяват случаите. Първият бил регистриран през март 2024 година в Пловдив. 6-годишно момиченце, Елена, внезапно започнало да говори на стар български диалект, който родителите й не познавали. Аз съм Рада. Живях в този град преди 300 години. Къщата ми беше до реката, казвало момиченцето. Родителите, шокирани, го отвели при местен историк. Историкът професор Иван Петров първо помислил, че това е детска игра. Но когато момиченцето започнало да описва улицата, на която живяло, и описанието му съвпаднало точно с картите от 17 век, той замръзнал. Тя описа църква, която изгоряла през 1180 година и вече не съществува, разказва професорът. Тя описа имената на семейства, които живели в този квартал, и проверих в архивите. Имената били верни. Как 6-годишно дете може да знае това? Но това било само началото. Вторият случай бил регистриран през април 2024 година. 34-годишен мъж от София, Георги, се събудил една сутрин и внезапно си спомнил, че е бил войник в Първата световна война. Видях всичко като филм, разказва той. Бях в окопите през 1916 година. Бях ранен в гърдите и умрях в ръцете на другар. Спомням си всеки детайл, звука на експлозиите, мириса на барут, лицето на приятеля ми. Георги никога не е вярвал в реинкарнация. Но видението било толкова силно, че той започнал да търси. Той отишъл в Националния военен архив в София и започнал да търси. И намерил. В списъците от 1916 година имало войник на име Димитър Георгиев, загинал в окопите на 23 години, ранен в гърдите. Когато видях снимката му, заплаках, казва Георги. Това бях аз. Същото лице, същите очи. Аз съм бил той. Случайност. Или пророчеството на баба Стоянка започва да се сбъдва? Третият случай. 52-годишна жена от Варна, Светлана, внезапно си спомнила, че е била монахиня в манастир от 15 век. Тя описала манастира в подробности, местоположението, архитектурата, името на игуменката. Историците проверили. Манастирът наистина съществувал, но бил разрушен през 1453 година. Светлана никога не била в онази местност и не е чела за този манастир. Откъде знаела? Четвъртият случай. 8-годишно момче от Бургас, Андрей, внезапно започнало да говори на старогръцки. Родителите му изобщо не знаели гръцки. Момчето казвало, че е било търговец в Византия и описало пристанището на Константинопол през 10 век. Специалисти по византийска история потвърдили. Описанието му било точно. Петият случай. 45-годишна жена от Русе, Мариана, си спомнила, че е била селянка през 17 век. Тя описала ежедневието, дрехите, работните инструменти, обичаите, всичко с толкова точни подробности, че етнографите останали смаяни. Това не е информация, която може да се намери в книги, казал един от тях. Това е преживян опит. Шестият случай. 67-годишен мъж от Велико Търново, Борис, внезапно си спомнил, че е бил художник по време на Възраждането. Той започнал да рисува в стила на онази епоха, въпреки че никога не е учил изкуство.
Картините му приличали толкова много на творбите на известни художници от 19 век, че експертите не могли да обяснят. Случаите продължавали да се появяват. Седмият, осмият, деветият. Общо до сега в България официално са регистрирани 12 случая на спонтанни спомени за предишни животи. Всички започнали през 2024 година. Точно както предрекла баба Стоянка. И всички имали една обща черта. Хората си спомняли внезапно, без предупреждение, сякаш врата в съзнанието им се отворила изведнъж. Но защо това се случва точно сега? Учените са объркани. Психолозите казват, че това може да са халюцинации или фалшиви спомени. Но как да обясниш, че тези халюцинации съдържат точна историческа информация, която не може да се намери в книги? Как да обясниш, че деца говорят на езици, които никога не са учили? Как да обясниш, че възрастни описват места и хора, които са съществували преди стотици години? Някои изследователи вярват, че това е промяна в човешкото съзнание. Възможно е през 2024-2025 година да става планетарна енергийна промяна, казва българският парапсихолог Дер Николай Георгиев. Хората стават по-чувствителни, по-отворени. Бариерата между този живот и предишните животи става по-тънка, а при някой тази бариера изчезва напълно. Но как баба Стоянка знаела за това 40 години предварително? Има и друга теория. Някои вярват, че това не е спонтанна промяна, а програмирано пробуждане. Може би душите ни знаели, че през 2025 година ще дойде времето да си спомним, казва регресионният терапевт Елена Димитрова. Може би преди да се родим в този живот, сме планирали, че след определена дата ще си спомним кои сме били. Защото човечеството сега е готово. Готови сме да разберем, че смъртта не е краят. И тук идва най-важният въпрос. Ако пророчеството на баба Стоянка се сбъдва, какво ще стане по-нататък? Ако все повече хора започнат да си спомнят предишните си животи, как ще се промени светът? Представете си. Събуждате се една сутрин и внезапно си спомняте, че преди 200 години сте били войн. Или художник. Или селянин. Или цар. Как ще живеете след това? Как ще гледате на настоящия си живот? Баба Стоянка написала в дневника си. Когато хората си спомнят, те ще разберат, че всички сме свързани. Че този, който днес е беден, утре може да е цар. Че този, който днес е цар, вчера е бил просяк. Няма да има повече омраза, защото ще разберем. Ние всички сме едни и същи, само в различни роли. Учим се на уроци. Поправяме грешки. Развиваме се. Звучи ли като утопия? Или като истина? Но не всички ще могат да си спомнят. Баба Стоянка написала: само зрелите души ще могат да си спомнят. Тези, които са готови. Тези, които не се страхуват. Защото спомнянето на предишните животи е голям отък.